Здравейте на всички, аз съм Зори, добре дошли в моето първо видео. В момента се намирам в Турция, в град Бурса, където ще ви взема през следващите дни на едно състезание с мен. Също така ще се опитам и вие да се докоснете до всяка една емоция от това състезание. Сега сме на тренировка с част от отбора, които дойдоха малко по-рано и минаха успешно регистрация. Така че сега ще ви снимам тренировката. За трета поредна година в Турция, град Бурса, се организира международното първенство по ката и комите за всички възрастови групи, на което ще вземат участие 260 състезателя от 7 държави. Българският отбор е съпровождан от Шихан Емил Костов, който е шеф на Българска Кьокушин асоциация. Имаме 39 състезателя от България, 7 съдии. Аз също ще бъда съдия и в момента, в които няма да съдийствам, ще бъда помощник-треньор на нашия отбор ИЧГГ Варна. Да ви представя две деца от нашия клуб. Това е Андрей и Митко. Как мина тренировката, деца? Добре, супер. Хареса ли ви? Да. Успяхте ли да се раздвижите малко? Ус. Готови ли сте за утре? Ус. Добре. Не мога да избягам от работата си и дори в лобито довършваме тренировката си. Това в момента е ката, която я изпълнява Андрей, наш възпитаник на ИЧГГ Варна. Шоменерей? Браво! В момента се намирам в лобито. Извинявам се, ако е малко шумно, но ми звъннаха от нашия отбор, че наближават хотела, така че слязох долу да ги посрещна. Утре ще ви взема с мен на регистрация, където минават абсолютно всички състезатели от турнира. И също така ще ви взема на съдийски семинар, който ще го проведе Шихан Емил Костов. Така че оставам ви за сега. Ще се видим утре. Тъкмо се връщаме в хотела от тренировка и виждам автобуса на Разград е пристигнал. Така че ето го тима на Разград. И сега ще се настанят. Това е хотела. Сега ще се настанят и ще отидем на регистрация също с тях. Както виждате, облечена съм с риза и връзка, защото ще бъда съдия. Значи, това е една отговорна задача, която ме чака днес. Това мероприятие. По време на боя трябва да се наблюдава внимателно среща, защото определяш съдбата на всеки един състезател. Ето го Шихан Емил Костов и сенсей Гергана Костова. Шихан Костов отговаря за съдийството на този турнир. Тук са всички съдии, организаторите на състезанието.
Турнирът в Турция приключи. Аз вече съм си във Варна. Както виждате, в залата се намирам. Даже тъкмо тренирах. Пребрахме се с 16 златни медала, 12 сребърни и 12 бронзови. Надявам се да ви е харесало видеото. Ще се видим скоро, защото имам какво да ви разкажа за следващото видео и това е едно ново начинание, което поемам с огромен ентусиазъм и с кауза, която мисля, че ще е полезна за всяка жена. Ще видите скоро. Чао от мен и не забравяйте да се абонирате за канала ми. Бай!